се връщаме с коментарите. Дошъл съм да коментирам следното. Несъстоятелни хора, последния разказ на Шехерезадата не ме интересува. Колеги, списъка на всички касиери в енергетиката на мистър Кеш Румен Радев и на Николай Купринков, касиера от село Труд, Крачмаря, който в момента и днес ограбват енергетиката. Това е първата тема. Надявам се да занимавате с нея. Заповядайте. Благодаря. Кажете за отношенията ви с господин.